Здравейте, вие сте с единствената здравна телевизия в българския ефир, Код Health TV. Това е сутрешното предаване Healthy Morning. Здравейте и от мен. Наш гост днес е адвокат Пламен Таушанов, председател на Българска асоциация за закрила на пациенти. Здравейте. Здравейте. Здравейте, господин Таушанов. Господин Таушанов, живеем в време на пандемия, на COVID. Това вече отдавна е, може да се каже, тема номер едно в живота ни. Повечето хора станаха пациенти. Какво се случва с хората в тази ситуация? Изначално, според нас, Българска асоциация за закрила на пациентите, правителството не взе адекватни мерки за предпазване на хората. Когато се обявява пандемия, трябваше да осигури населението маски. Не осигури. Напротив, се осигури една спекула. Няколко месеца взимайте платнени маски и Световната здравна организация каза, те са вредни и ние това го обясняваме. И в края на краищата се постигна едно сериозно заразяване на населението. И това, струва ми се, че можеше да бъде ограничено, да следваме примера на Китай. Какво направиха Китай? За 3 месеца затвориха областта. Знаете ли колко сега в Китай се откриват нови? 10-12 души. Много малко са, поне доколкото разбираме обаче. Да, имахме информация от нашия представител в Радио Пекин и той ни казва. Откриха двама в един блок и може ли да представите колко души са, така да се каже, лицата, които са били контактни и кога са ги издирили? 4800 до края на деня. 4800 контактни? Това са в няколко блока, такива големи, карантинирани и до вечерта е изолиран контакт. Тоест смятате, че мерките у нас не бяха достатъчно адекватни? Естествено, че не са адекватни. Продължават ли да не са, защото те постепенно се разхлабват? Тук има една игра. Мерки стягаме, мерки разхлабваме. Самия факт, че не се спазват мерките за маските, ние направихме специални предавания, в които показахме кои са маските. Те сега Световната здравна организация ги потвърди, които са с FFP2 и 3. А ние миналата година и по-миналата година презентирахме за фините прахови частици, това са същите маски. Когато ги показахме в България, всички не гледаха като някакви изкопаеми. А това са същите маски, защото и фините прахови частици, от които умират българи около 15 000 годишно, са в резултат на тези маски, които липсват. Така че... Освен маските... Да, освен маските, цялостната организация. През миналата година, едва през ноември, се разреши на общо практикуващите лекари да дават направление за PCR. Това беше поискано и ние го искахме още в края на август. Колко месеца минаха? Доста. През това време се рекетират пациентите, отиват в частната лаборатория, плащат PCR тест, първи, платен, 120 лева, 130, 150. Колко струва PCR теста, който плаща Националната здравна осигурителна каса през РЕЗИ? 60. Колко струва самия тест? Ами 20-30 лева. И това не създаде възможност съответно хората да проследяват. Същата история се случи и с антигенните тестове. 2 месеца се чуди. Чак накрая министъра съвсем наскоро издаде заповед. Да, те са равносилни. Само, че не. Защото в COVID-отделенията не се признават антигенните тестове за COVID-заболелите пациенти. Споменахте личните лекари. В момента общо практикуващите лекари имат ли ясни, разписани правила как да действат в тази ситуация, когато вече могат да вакцинират? Преди 2 дена имаше писмо до министъра от общо практикуващите лекари и до всички възможни институции, в които казват, че преди да се изяснат въпросите, които те поставят, свързани с рискови пациенти, свързани с автоимунни заболявания, с всякакви хронични заболявания, то в писмен вид, в които те да разполагат, те няма как да извършат тази вакцинация. Аз го поставих този въпрос в надзора преди 2 седмици на Националната каса надзора и тогава се гласува да им се дадат 10 лева, за да направят тези вакцини. Казах ми, че ние трябва да разглеждаме не само 10 лева, трябва да разглеждаме условията. Те ми отговарят, останалите членове, сега ние не се занимаваме с тази работа, ние само гласуваме цена. Викам не. Касата още от 16-та година, когато Ананиев
беше председател на надзорния съвет, аз му казах: господин Ананиев, касата трябва да се интересува от качеството на оказаната медицинска помощ. Ба как така се оказва качество? Ма ние сме един финансова институция, плащаме ни пари и това е. Като стана министър, има и качество. И почва първи проект, втори проект. И къде отиде качеството, отново го няма. Тоест, поради тази причина се взимат едни такива решения, които първо стават с 3 месеца закъснение. Преди 2-3 седмици аз излезах с предложения, както други европейски държави, защо не се взимат, като няма ваксини от тези, които щеха да дойдат 6 едновременно, па дойдаха една. Да се вземат руска, да се вземат китайска, да се вземе израелска и така нататък, с цел да започне наистина тази масова вакцинация. Е, там документите са малко по-различни. Ние също имаме експерти, които ни гостуват и ни обясниха, че точно заради регламентациите, заради регулациите на Европейската комисия няма как това да бъде направено толкова лесно. Да се купят ваксини от Русия, от Китай. В условията на пандемия има всичко. На времето министър Москов купи 100 000 ваксини за децата от Турция. По кой стандарт бяха те? По европейски? Е, не. Значи в условията на пандемия, тук е по-важният въпрос. Каква е ефективността на едните ваксини, каква е ефективността на другите ваксини? От кога Китай и Русия работят по тези ваксини? От 2002 година. От кога започнаха да работят западните фирми? От 2000-та година. Как мислите, кой има по-добър опит в изработването на ваксините от клиничните изпитания, защото в момента се извършва едно голямо клинично изпитание на многомилионно население. Сега те първа започва да се клинично изпитва ваксините върху бременни, върху деца над 12 години и така нататък. Тези хора се вакцинират ли сега? Не. Някои ваксини като AstraZeneca и върху възрастни хора. Има ограничения за възрастните хора над 55 години. Има ограничения за автоимунни заболявания, за онкологичните пациенти също. За други пациенти не е нужно сега всичките да ги изреждаме. Проблема е какъв е, за който аз сигнализирах и щаба, който прави вакцинацията, че на пациентите не се дава тъй нареченото информирано съгласие. Не се дава. Не се дава, да. В момента се дава една декларация, че той е информиран, отговорено му на въпросите и ако има странични действия, се обади на телефона в РЗИ. А какво трябва да подписват? Защото това е фундаменталният въпрос. Всеки получава. Да, това е фундаменталният въпрос в здравеопазването. От 2004 има приет правила в Закон за здравето, как се правят инвазивни процедури в случая. Това е инвазивна процедура. Е, в писмен вид трябва да се опишат всички възможни рискове на пациента, както е във всяка една опаковка за най-обикновено лекарство. Да се опишат какви са нежеланите реакции при 10 случаи, при 1000, при 10 000 и така нататък. И тогава пациента да избере така: не искам от тази ваксина, искам от другата ваксина, искам от третата ваксина. Това е избора. Иначе сега в момента какъв избора? Идва тази партида, нави на вас. Идва онази партида, сега на вас. Нали? И въобще се получава това различното, което се говори. Това само в България ли се случва или такова информирано съгласие не се дава и в другите държави от Европейския съюз? Не, напротив, в другите европейски държави. Това информирано съгласие, това е въпрос и в лечебните заведения. Това е една формалност в лечебните заведения, те нареченото информирано съгласие. Защото, когато влиза в лечебното заведение пациента му предстои операция или каквото е друга инвазивна процедура, той не получава информирано съгласие в писмен вид. На него се пише такова бланкетно. Пациента зададе някакви въпроси, ние му отговорихме, то е изяснено, рискове и с това се приключва. Напротив, в Закона за здравето, член 88, много ясно е разписан. На пациента трябва да се даде възможност да избере методите на диагностика, методите на лечение, да му се обясни успеваемост на лечение, да му се обясни рисковете. И чак тогава пациента да се подпише върху информираното съгласие. Къде се случва това? В една-две частни болници, които са акредитирани по GCI, това е друга международна система. По-големият въпрос, който възниква във връзка с това, защо отпадна акредитацията на всички лечебни заведения при няколко години? Няма такава държава в Европа, където лечебните заведения са без акредитация. Тоест да се изясни не само с разрешението за дейност,
Да се изясни, има ли N брой лекари, N брой специалисти, може да лекува по тези и така нататък. Диагнози? Няма го това нещо. Смятате, че не е достатъчно регламентирано. Не, напротив, то го няма. То отпадна. Сега има акредитация от 7-8 години, доброволна. Само на лечебни заведения, които ще се акредитират поради факта, че ще обучават студенти и специализанти. А защото дали ще изпълним условията на тези акредитации, ако бъдат въведени повторно? Какво не можахте точно? Дали ще изпълним условията на тези акредитации, например за брой лекари, за брой сестри, за изисквания, които трябва да има в лечебните заведения, ако бъдат въведени повторно в България? Значи те и сега, когато се правят с големи компромиси. Защото това е една, и в момента, една формална дейност. Значи лечебното заведение си подготвя един доклад. Аз участвам в акредитация на лечебните заведения от години. И този доклад отива на комисия и го сверява. Има ли го, няма ли го. На последните акредитации стана дума, че ще обучават студенти, едни преподаватели и лекари, които са в това лечебно заведение, като средната възраст беше 75 години. Хирурзи. Викам, бе, хора, това сега тук какво лечение? Какво ще научим ние хората? Ма ти знаеш, че той на 80 години много добре оперира. Тук не говорим за съвременна медицина. Тук не говорим за това, че всички лекари трябва да се учат на най-новото, което се прави в Европа, защото според хартата на правата на пациентите, България и всички пациенти в целия Европейски съюз следва да се ползват от най-новите постижения на съвременната медицина. Ние от 2007 година, откакто се въведе Европейския ден на пациента, организираме този Европейски ден на пациента на 18 април за България. Така че нещата са много дълбоки, те не се решават, а се замазват. Да, за съжаление проблемите в здравеопазването ни са доста и като че ли сега се оголиха още повече покрай пандемията. Кои обаче са най-пагубни за пациентите в период на COVID? В период на COVID най-пагубни се оказват липсата на условия в лечебните заведения да се гарантира безопасността на пациента да не се зарази с COVID. Когато в края на август се водеха преговори с Българския лекарски съюз да се гласува 20 лева за проверка на антитела или антигенен тест на всеки пациент, който влиза в болницата, отначало от съответните институции викат, а не, за какво тук болницата си го плаща? Казва, вижте какво, вие и маските не платихте, сега и антигенният тест няма да платите или PCR тест. Вие подлагате на риск всеки пациент, който влезе. Ма вижте сега, това е избор. Той човека, ние, това е дискриминация, ако ние го задължиме да се изследва. Не, напротив, викам, няма никаква дискриминация. В тая болница има 500 легла или 100, има еди колко си пациенти, ще влезе един, ще зарази всичките. Подред и какво? Това е дискриминация. И накрая, в края на края, ще се прие една такава цифра. От 20 лева, което естествено не стига за PCR тест. За да се компенсира този процес, се гласува през август всички клинични пътеки да се повишат с 10%, което е супер голямо увеличение. И въпреки това продължават да се рекетират пациентите, ами вие сега, преди да ви хоспитализирам, ако обичате си, направете антигенен тест, направете си PCR тест или го платете тук, който струва много повече, отколкото, примерно 36-40 лева в лабораторията на болницата, колкото си го купите в аптеката за 23 лева. И не само това. Докъде стигат парите по клиничните пътеки, които се увеличиха, както споменахте, за лечението на хоспитализираните болни с COVID-19 и в колко от случаите те изобщо не са достатъчни? Тук искам само да направя едно уточнение във връзка с антигенните тестове. Много често те дават фалшиво положителни резултати. Или отрицателни съответно. При изпитания в по-големи болници се оказва, че най-много се потвърждават антигенен с PCR до 85%, което е супер. Тоест, зависи си от начина на изследване, от теста и всички такива процедури. Проблема с основните заболявания на пациентите, хроничните заболявания, беше оставен на втори план. И това доведе до редица осложнения, кардиологични, онкологични и така нататък, защото за някои невъзможността да се извърши операция след отложена с няколко месеца, се оказва фатална.
за много пациенти, тъй като различните видове онкологични заболявания са много агресивни, някои за 3 месеца настъпват непоправими увреждания. Но въпреки това, сега започна да влизат пациенти, започнаха да се лекуват. Друг е въпросът, каква е изобщо ефективността на лечението у нас. Това е най-същественият въпрос, тъй като у нас никой не следи за качеството на оказаната медицинска помощ, въпреки че формално тъй наречени изпълнителна агенция медицински надзор с това се занимава. Само че медицински надзор може да извърши годишно 1000 проверки. Колко лечебни заведения има в страната? 400. Колко специалисти? 6000. Колко джипита? 5000. Как ще извършат проверки по сигнали на граждани? 100 проверки годишно, в чието резултат най-често 90% е отрицателен за пациента. Тоест всичко е правилно, защото по начина на извършване резултатът е такъв. Преди 3 години имаше една статистика, която вече не се показва. Когато беше Златица Петрова, професор Златица Петрова, там показаха справка, че от прокуратурата са искани така, да бъдат разгледани едни жалби и те са 175, дали има основание за образуване досъдебни производства. Може ли да предположите колко са предложени от медицинския надзор да се образуват? Колко? Няма. Добре, ако може да се върнем към лечението на болните от COVID в болница. Вие знаете, че в началото нямаше и достатъчно места. Споменавате за хората с хронични заболявания и с усложнения, включително и онкоболните, където е много важно да бъдат наблюдавани. Там какви са основните проблеми? Основните проблеми, че се изпусна духа от бутилката, станаха прекалено много през ноември пациентите, системата взе да се задъхва, защото линейките не могат да смогват в София. Те са 14 до 17, които се движат, имат в същото време 50 повиквания. Също време, но нямаше много ясен ред къде има свободни легла. След това се принудиха различни заведения да откриват кови сектори. В някои болници вече те са по 10 отделения. Но това не е важното. Въпросът е да не се стига до ковид отделенията, до интубация, където смъртността е много висока. Така че не се разграничиха тези пациенти, които се нуждаят от кислородотерапия и реанимация, и се приеха сигурно 50% такива, които не се нуждаят от лечение в болница. Те са за домашно лечение. Проблема е, че няма утвърдени стандарти, така да ги наречем, как се лекува COVID. Във всякакъв. Защото няма. Кого зависи да има? Почва се, влияе много добре тази ваксина. След това това лекарство, след това другото лекарство. Да. Прови се опит грешки. Така че какво да се лекува пациента също до сега. Сега еди какво си е модерно, след един месец ще бъде отречено. Тоест каква е успеваемостта, не може да се разчита. Лекарство за лечение на COVID ще бъде готово най-рано в края на тази година, да не кажем до година. И затова сега... Оптимистичният случай. Да, това е оптимистичен. Затова сега се залага на вакцинацията. Стигаме до въпроса. Каква е успеваемостта на вакцинацията? Колко процента? Колко месеца? 6 месеца? Една година? 2 години? Какви са ползите и рискове? Пациента не знае. Просто едни тук хубави кадри, ние сме създали, идвате тук, вакцинираме. И това, което аз съм разговарял с общо практикуващи лекар, вика, бе, ние се страхуваме да вакцинираме, с две думи. Защо? И ние гледаме как е в Германия, какво правят нашите колеги. Значи има специален сектор, където се влиза пациента, някой му снема анамнеза, пита го, вие имате алергии, имате, може да получи шок, имате такива и такива заболявания, автоимунни, онкологични, значи не трябва да ви вакцинираме, въпреки че сте се записали. Той отпада. Следващия. Този, който става, отива, прави му се вакцината. В следващия трети сектор седат реаниматори. Във всеки един момент, следващите 20 минути, ако получи алергичен шок или друго осложнение. И ние в момента сме в съвсем начална фаза на вакцинацията. Виждате, че още процентите са много малко на вакцинирани хора. Може би при една масова имунизация ще се прибегне и до тези мерки, ако е подготвена здравната система. Значи няма може би. Отначало трябва да се тръгне с това.
И сега, когато се каза на джипето, че трябва да вакцинира в кабинета, трябва да му създал условия. Това възникна още преди няколко месеца. Когато джипетата трябваше по телефона да консултират пациентите си, с какво да ги лекуват, и тогава 90% от всички пациенти в България взимаха едно и също лекарство, то свърши в аптеките. Така, лечението по телефона, нали разбирате, може временно. И когато те ме питат, добре, идва тук един с COVID на вратата, аз какво да го правя? А той трябва в тая лечебно заведение, било ДКЦ, било медицински център, било специално да има за прием на пациенти, такива, които са с тази симптоматика, било са обадили и било са дошли. Защото в момента, като дойде такъв пациент, който е с COVID, се оказва, всичко това при джипито трябва да се дезинфекцира, много джипита се разболяха, а освен това държавата, пак връщаме с темата за маските, не осигури на нито едно джипи в продължение на миналата година една маска. Два пъти Лекарския съюз им даде маски. Това сериозно, виждали ви се? Аз поставих и въпроса за маските, когато се обсъждаше въпроса за увеличаване на клиничните пътеки с 10%. Кой дава маски на пациентите в болницата? Никой. А откъде да си ги взима? Колко струват? Каква е ефективността на тези тип еднодневни маски? Ми това не е 2 часа, те е 20 минути. И казват, че е 2 часа, но дори 20 теорията, минути да не е достатъчно. Теорията за лъжата, всеки може да си говори всичко у нас. Е така, по телевизията си говори 2 часа, 6 часа, къде? Има си предписания. Много от тези маски, които се дават, дори които имитират еднодневните, на кутиите не пише, че са маски дори. Адвокат Ушанов, трябва да прекъснем за кратко и продължаваме с вас във втората част на предаването. Останете с нас. Продължаваме разговора в Healthy Morning с адвокат Пламен Таушанов. Продължаваме да говорим и за ваксините. Всъщност, вие споменахте някои основни проблеми, които се появиха в периода на пандемия. Кажете ни, каква е тежестта на пациентските организации? Когато водите разговори с здравните власти, чуват ли ви? Променя ли се нещо ефективно? Ами, интересна истината, не ни чуват много. Разбира се, чуват ни, когато участваме в разни органи. Например, аз участвам от името на двете пациентски организации, които сме национално представители, в надзорния съвет, и когато искаме нещо и с нашия глас спираме решение. Например, преди една седмица спряхме бюджета на лечебните заведения, които бяха занижени със 7% от това, което трябваше да бъде. Защото се предлагаха бюджети, които няма сравнение за миналата година колко са били. И ние не може да се ориентираме. Така че по същия начин се чува нашия глас при акредитация на лечебни заведения, в други комисии, тогава се чува. Но иначе тежестта, която трябва да има, нашите организации не са тези, които са, както са нашите партньори в Европейския съюз. Например, да вземем Европейския пациентски форум. Това е най-голямата пациентска организация, на която ние сме членове. Какво се случи с тази пациентска организация преди 3 години? Европейската комисия им казва, вижте сега, вие колко пари взимате от фармацевтичните фирми? 800 хиляди. Ми, няма да взимате тези пари, ние ще ви ги даваме, от фармацевтичните фирми ще взимате 20%. В момента бюджета на Европейския пациентски форум е 2 милиона. Тоест, те могат да си осигурят дейност. Какво средство осигурява Министерството на здравеопазването на двете национално представителни организации? 0 лева. А същевременно си иска да имаме структури в страната. Ежедневно ние консултираме пациенти по телефона, отговаряме, посрещаме, изпращаме, отиваме на места да се запознаваме. Извършваме невероятна дейност. Това е всичко някаква доброволческа дейност. Същевременно виждаме как едни милиони си изтичат в неизвестни какви посоки. По какъв начин е разписано и кой определя средствата за храна на болен в болнично заведение? Никой не е разписал, никой не определя. Основният критерий за определяне на храната – най-ниската цена. Аз го повдигнах този въпрос нееднократно. Той е пак във връзка с въпроса за липса на акредитация на лечебните заведения. И тук стигаме до втория въпрос, който е също заровено кучето, свързано с хранене. Това е за какво се харчи тъй наречената клинична пътека. Никой не може да ѝ отговори. Значи имаме зададена диагноза 500 лева, 1000 лева, 10 000 лева клинични пътеки. За какво се харчат? За възнаграждение на лекарите, на сестрите, за лекарства, за хранене,
За какво? Никой не знае. Директора, какво би трябвало да се харчи? Директора на лечебното заведение с някакви си там правила, нещо извършва някакво разпределение. За какво би трябвало да се харчи? За лекарства, предполагам, за начин на лечение на пациента. Значи всичко без това, което трябва да осигурява собственика на лечебното заведение, сгради, апаратура, ток, вода и други неща да функционира, всичко, което е свързано за дейността, трябва да се осигурява тази клинична пътека. И там трябва да бъде точно разписано. Пример, в една клинична пътека за лекарства отиват 12 до 30 лева. Преди повече от 7 години имаше в НРД един член, който съществуваше само за една година, да се заплаща минимум 40% от клиничната пътека възнаграждение на труда. На лекари, медицински сестри, санитари. Това се премахна. За какво мислите бяха тези протести 2-3 години на медицинските сестри? Защото те не получаваха част от тези клинични пътеки. Това е допълнително материално стимулиране. Тоест, трябва да се фиксира това, което и ние сме предлагали, 40 или 60% да отива за труда на лекар. Няма проблем. Но същевременно сега се правят някакви жалки опити да се ограничи най-високата заплата от 5000 лева в здравеопазването. И даде, ама дори в държавни лечебни заведения има директори, които получават десетки хиляди, въпреки това. Затова още Бойко Борисов 10-та година постави въпроса, но той така си и остана. Така че трябва да има много ясно разграничение за лекарства толкова по тази диагноза. За хранене толкова. Това, което ние считаме, храненето трябва да е 7-8 лева, а не 2-3 лева. Защото практиката какво показва? Предимно българските пациенти се хранят с сурови кренвиши. Толкова ли е средно храненето? 2-3 лева? Да, официалните данни е Министерството на здравеопазването. Може да ви ги кажа, 3,30 за държавните болници, които са над 65, за общинските и областните около 2,50-2,60. Имаше информация за, меко казано, лоша или така недобре приготвена, дори развалена храна, раздавана в болничните заведения. Как бихте коментирал това, как пациентите биха могли да си търсят правата? Биха ли могли да заведат иск срещу дадената болница или лечебно заведение за това, че не са обслужени и не им е предложено необходимото качество? Това е някаква абстракция. За развалена храна, как ще осъди болницата? Пациентите трудно осъждат болницата за лекарски грешки. А вие говорите за хранене. За съжаление е така. Да. Но имат ли право? Каква е практиката? Теоретично имат право. Каква е практиката извън България? Не, няма България, такава практика. Аз не знам за такава практика. Нещо повече. Пациентите не могат да осъдат нито министерството, нито лечебните заведения, особено онкологичните пациенти, на които не се осигурява ентериално и парентериално хранене за домашни условия. В резултат на което се намалява живота и продължителността на живота на тези пациенти. Тук не говорим за такова хранене, което 5 дена ще мине и замине. Там е жизненно важно. Следващите 20 дни, 30 дни, 3 месеца, 6 месеца и така нататък. Което струва скъпо и което не се заплаща от Националната здравноосигурителна каса. И 30% се скъсява живота на пациента. Между другото, колко е живота на пациента онкологичен, ние не знаем от 14-та година, тъй като вече няма национален раков регистр. Тоест, ако тогава знаехме, че определени диагнози има някаква преживяемост в някакво време, сега тук се гадае и се използват стари данни от преди 14-та година. Това е несериозно. Ние настоявахме всички онкокомитети да си вкарват информацията, която се фактически установи, че един пациент е болен, минава през онкокомитет. Сега тази информация се вкарва в каста, но тя не се анализира. И не се проследява най-важното. След решението на онкокомитет, къде първо отива пациента? Химиотерапия ли ще му правят? Лъчетерапия ли? Операция ли? И кой после проследява този пациент? Кой му лекуваш лекар? В един момент е един, после друг, после трети. Какъв е крайният резултат? И каква е ефективността от лечението? Липсва тази ефективност, въпреки че има критерии, разработени още в края на 18-та година. Вие казахте, че храненето е изключително важно за хора с определени заболявания, да, особено онкологични, да, заболявания.
Предоставили сте ни една статистика, че според научни изследвания една трета от смъртните случаи вследствие на рак в Европейския съюз се дължат на фактори, свързани с храненето и с физическата активност. Точно така. Какво трябва да бъде направено? Защото очевидно проблема не е само в България, а в целия Европейски съюз. Ами за разлика от България, в европейските държави дори сега се възприема една нова стратегия, която се очертават едни насоки, които такъв план за борба с рака, които тепърва ще бъдат, така се каже, българските пациенти информирани за тези, да се види какво. Така че сега в момента е много рано, едва вчера излезе тази информация, за да се види пък какво от това ще касае българския пациент, а не европейския пациент. Имайте преди, че нивото на лечението на европейските пациенти е много по-добро, отколкото в България. Може да е с 10%, с 20%, с 30%, но всеки пациент каза, бе, нека да ме включите в 1% успеваемост, но аз да съм там. Естествено. Имаме дори завеждани дела, което доказваме, че лечението, примерно с Нехочкинов лимфом в Германия, на 100% успешно. В България към тогава, 13-та година, е било 38% преживяемост до първата година. Нали разбирате какви са големи? Защото се оказва, че формулите, по които се лекува в България, са от преди 20 години, а не тези, които се лекува в Германия. Въпреки теорията и приказките, как у нас всичко е. И ние това искаме. Националните, те наречени консултанти, които вече не са национални, там има и бордове, да кажат какво е лечението на всяко едно заболяване у нас. Какво трябва? И тогава държавата да го направи. Защото в момента някой, известно ли в публичното пространство, колко души умират от инсулт, примерно? Не. Има статистики обаче, че сме на първи места, начални места. Да, ние сме във всички статистики отрицателни. Но 4000 пациента умират от инсулт. При 52 000 инсулт. Защо? Ами защото у нас не се прави тромболиз, т.е. вкарване на вещество за разреждане. Правят се 1000 в цялата страна. За 52 000, значи половината са подходящи. По същия начин и за онкологичните пациенти. Умират 4000 души от рак на простата. Едва тази година, след като 3 години се борихме, може с робот да се оперира да Винчи, да се оперира рак на простата. А при жените може да се оперира шийката на матката още от 7 години. И с това намали смъртността при рак на шийката на матката. По същия начин, други. Какво прави впечатление в всички тези неща, особено в този, както примерно има световен ден преди няколко дни, на борбата с рак. Това са едни, как да кажа, показни събития, които се правят от нас. Правят се някаква пресконференция, събират се някакви хора, независимо специалисти, публични лица, политици и описват една картина, непълна, на проблема. След което си пожелават, че проблема ще се реши, не се набелязват никакви конкретни мерки как да се реши и с това се приключва деня. Едно най-често повтаряните неща, становища, свързано с здравната ни система обаче, е, че тя е сред най-достъпните в рамките на Европейския съюз. Защото тук, общо взето, без дори да минаваме понякога през личния си лекар, може да отидем и да си платим при това специалист. Това е единствената легенда, която се разказва за България. Което, очевидно, политиците искат да забравят една друга легенда, а не статистика. Че правата на пациентите в здравния индекс в Европа, ние сме винаги на последно място. От 2008 година. На 32-ро място след Албания и всякакви други държави, които не са в Европейския съюз. Така че легендата за достъпността е леко фалшива. Тъй като, когато за първи път започва да се става този индекс, тогава България излъгва, и бяхме тогава на 27-мо място, че пациентът има право на второ мнение, платено от национален орган в рамките на същия ден. В момента вие да сте чували, че имате право на второ мнение, платено от каста в същия ден, нямате. Така че това, сега да не вземем примери от Великобритания, нали, където там наистина си имат някакви други традиции, други разбирания. Така че единствено достъпността, ще отиде на лекар. Какво като отиде на лекар? Може бързо да се хоспитализира. Да, и затова ние сме шампиони в Европа по най-много хоспитализации излишни.
2 милиона и 400 хоспитализации върху няма и 7 милиона население. Толкова ли е статистиката? Да, да, толкова е статистиката. Преди две години се направи една проверка, се оказа, че има пациенти, които са хоспитализирани по 36 пъти в годината. Средно 12 пъти и най-малко 4 пъти. 36 пъти в годината? Да, да, имаше шампиони. Те все едно там не са излезли от болница. Това е една форма за източване на касата. Само, че никой не установява никога, че тя се източва. Затова достъпността на ниво GP и достъпността в влизане в лечебното заведение е една друга схема, която дава възможност бързо пациента да бъде хоспитализиран, без да има необходимите индикации и без да се доказва, че той е оздравял. Самия факт, че в същия месец пациента след една седмица отива в друга болница, означава, че той не е бил излекуван в първата. А вие да сте чули някъде в епикризата на пациента да пише пациента излекуван. Аз не съм виждал. Пише с подобрение. Ма той го изнасят на носилката и вика с подобрение. Тоест няма никаква отговорност как се дехоспитализира пациент. Това е голям проблем. Защото вас ви дехоспитализират, все едно нямате температура. След няколко часа ви приемат друго. Това е говоря връзка с лекарските грешки. Имаше такива случаи и с COVID болни. Не, не, то постоянно ги има. То не е един, два ще черпим, ако е 100 на ден. В следващата болница няколко часа вече температурата 39. Как става тази работа? Когато се направи биохимия и други изследвания, се вижда, че картината е трагична. И няма отговорност. Това е целият проблем. Няма отговорност. Явно повечето български пациенти не знаят правата си, но как и къде могат да получат така най-добрата консултация за адекватно разрешаване на техните медицински проблеми? Ами по принцип тази консултация трябва да се извърши от Националната здравноосигурителна каса, която разполага с хиляди служители, които това трябва да правят, съответно структури на министерство. За съжаление, това не се прави и реално пациентите не са информирани за своите права. Освен това, няма задължение Националната здравноосигурителна каса да извърши наистина информирани съгласия, за които говорихме. В момента има едно приложение 4, където се описват някакви вероятни диагнози, осложнения. Подпишете се тук и той какво разбра. Това става за точно 1-3 минути. Камо ли той пък да има възможност да се информира за рисковете от лечението, успеваемост и когато им кажеш на лекарите, бе, защо не го информират? Че той няма да дойде да го оперира, ако обясня, че успеваемостта еди колко си. Това е същата история с избор на екип на лекар. Нали? Плаща се едни 900, министерството разреши, само че пациентът от кой избира точно? Той няма информация в този това лечебно заведение, има доктор Хикс, той има 3000 операции, както примерно отидете в болницата в Кембридж. Или 20 000 операции, има 5 случаи на осложнение, еди какво си ти тогава избираш. Сега какво избираш? Има единствен лекар и ти си го избрал. И ни се обаждат пациенти и казват ми, не искаме да избираме. Ема не може, трябва да си платите 100, 200, 300 лева и да изберете нещо. А какви са най-често задаваните въпроси към вас като пациентска организация? Ами те са всякакъв характер. Като се започне от най така баналните, може така да ги нарека, недаване на направление за изследване, забавяне на изследвания, неясно резултат от прегледи и хоспитализация, увреждания по време на лечение, негативни резултати и заразяване по време на лечение и след това последици, за каквото целият спектър се засяга. Като имате причи, в нашата асоциация се получават повече жалби, отколкото в държавните институции, събрани на куп. Тоест, хората явно нещо разбират, че ние ги консултираме, обясняваме. Положението сега, примерно, днеска ни се обажда една жена от някакво добричко село и ни пита. Мъжът ми е тежко болен, с автоимунно заболяване. Как да отиде на лекар в Варна при еди какъв си пулмолог? Линейките не вършат тази работа. Скоро се обсъжда в парламента за те наречените частни линейки. Което е пълна анархия. На такива въпроси се умявате ли да отговорите и как? Тези, които са регламентирани, ние ги информираме
и написваме им какво да правят, къде да отидат, как да се лекуват, дори ги насочваме много случаи, когато те са напълно объркани, защото, примерно, един онкологичен пациент, един лекар му вика, виж сега, аз първо ще оперирам, другия, не, аз няма да оперирам, ти за лъчетерапия. Отива при лъчетерапевта и вика, а как аз ще лъча? Абе, отива на химиотерапия. Това се продължава от 15 години, постоянно има такива пациенти, които нещо им се случва. Да. И за последно да... Тъй като трябва да привършваме гореща линия, на която всеки пациент може да ви потърси за съдействие, има ли и как най-бързо могат да ви открият нуждаещи се хора? Нашия сайт е patient.bg, Българска асоциация за закрила на пациенти. Всеки, който напише пациентски организации, ние излизаме на първо място. Там са описани всички възможни телефони. Имаме специални рубрики за жалби, за консултации. Ежедневно и по телефона, и на място оказваме съдействие, както и с нашите структури в страната. Така че по всяко време няма човек, на който да се обадил, да не сме казали, може ли ми да помогнем, зависи ли от нас, независими ли, ако ние не сме, защото най-често ни питат, може ли извършите проверка, да накажете доктор Хикс, но ние не сме изпълнителна агенция медицински надзор, която не прави това. Ние се занимаваме с информиране на пациента, кой може да му реши въпроса, който той ни дава, било в рамките на лечебното заведение, било на ниво област, било кой могъл да извърши проверка, както и го ориентираме какви въпроси да иска, за да разбере какви са му правата, които да иска да бъдат съблюдавани, изяснени, разследвани и така нататък. Проблема за лекарските грешки, мисля, че е една друга тема, която бихме могли да говорим допълнително, защото тя е много сериозна. Благодарим ви за този разговор, адвокат Пламен Таушанов. Това е и краят на днешната Healthy Morning. Приятен ден и бъдете здрави! Довиждане!